Ако някога сте страдали от косопад, и то наистина сериозен косопад, ето тук ще ви оставя снимки колко косата ми падаше буквално миналата година. И преди да почнете да пиете каквото и да било, моля ви, отидете и си направете кръвни изследвания. Защото само единствено така може да се разбере какъв е бил проблема. Моят проблем беше хормонален. Да, но успях да се справя. Искам да ви препоръчам ето тези капсули. Казват се Приорин и са немски. Много са качествени, уникални са. Това нещо спаси косата ми буквално. Приорина се препоръчва за жени, които имат косопад след бременност или евентуално ако имате някой хормонален косопад или сезонен. Може да е различна ситуация. Използвала съм го миналата година. Бях изпила цяла опаковка. Вътре мисля, че са 90 капсули. Пие се по 2 на ден. След хранене ги пия. В България също знам, че се продават, така че ако ви имате проблем с косопада, първото нещо, което направете, отидете да си пуснете едни кръвни изследвания и евентуално може да си вземете ето тези капсули. Изглеждат ето така, приемат се по 2 на ден и ще видите наистина огромна разлика. За да ви покажа, ето всичко това нещо е нова коса, която ми е пораснала след като съм започнала да приемам витамините. Миналата година направих курс от 3 месеца и се вижда колко косата ми е пораснала. А това нещо беше много зле. Сега в момента ги пия отново, за да заздравя косата си и правя други неща към това. Използваме продукти за косата си и всичко останало, но това е тема за друго видео, така че искам да ви ги препоръчам и ако имате такъв проблем, се надявам това нещо скоро да приключи, защото знам колко е ужасно косата ви изведнъж да почне да се сипе цялата, да пада и е много страшно. Но резултат се вижда чак след 3-я месец, след започването на витамините. Така че резултата няма да е много бърз, но повярвайте ми, наистина работи.